Сега, както разбрахте, мисля мъничко в предаването, се заемаме с амортисьорите на нашето тяло, ходилата ни. Иво откри една смайваща драма, свързана с тях, нарича се операция Пепеляшка и включва цялостна реконструкция на стъпалата. Сега тук са добрите снимки, който има слаби нерви да нагледа. Става въпрос за издължаване или скъсяване на пръстите, предимно скъсяване, премахване на стърчащи кости и дори изсмукване на излишните мазнини от палците. Има и такива неща. Ето го. Целта е краката да изглеждат по-добре в сандали. Да, и да издържат на напрежението в красивите дизайнерски обувки. Една от жертвите е британката Полина Черликовска, която не харесва стъпалата си. Това че втория и третия и пръст са по-дълги от палеца и се полага на операция. И се подлага на една доста болезнена операция. Това са снимките. Резултатът е, че след това носи с един номер по-малки обувки. И спокойно може да показва ходилата си, краката си в открити сандали, но болките след това могат наистина да останат с години. Ужас е наистина, както се чува тук в студиото. И май от Пепеляшка става на малката русалка. Направо. Като изключим подобни трендове, страданията около стъпалата ни са много масови и едва ли не всеки втори човек има проблем с тях. Мария? Ето тук, според мен, си мисля, че много ясно можем да научим отговора на един въпрос, който сигурно са си задавали всички момичета. Защо обувката е ставала само на Пепеляшка в крайна сметка? Принцът наистина ли би се оженил за всяко момиче, на което кристалната пантовка е по мярка? Затова не съм се замислил. Не знам, но съм сигурен, че пък нашия консултант по здравните на тема днес, доктор Атанас Касаров, би имал едно много особено и лично мнение по въпроса за кристалните пантовки. Абсолютно. Въпросите ви към него се събират, защото проблемите с стъпалата ни са масов проблем наистина. Например, приблизително 20% от населението на Земята страда от плоскостъпие. Деформация, която засяга и деца, и възрастни, и в известна степен затруднява движението. Като включим и други деформации, кокълче, пръст, чукче и така нататък. Мисля, че процентът ще стигне до 90. А вие продължавате да задавате въпроси си към специалиста ни. Още веднъж визитката му. Доктор Атанас Кацаров, ортопед-травматолог. Лекува проблеми в гърба и кръста, травматични и ревматични болки, нарушения в походката. От 2004 е началник на клиниката по детска ортопедия и травматология в Пирогов. Говори свободно 5 езика. Колекционира детски рисунки. Най-добрият пример за успешната му работа с многобройните благодарни малки пациенти. В началото на темата за деформациите на стъпалото, вижте един от често срещаните причини да почукаме на вратата на ортопеда. Един преглед, на който попаднахме и ние в кабинета на доктор Кацаров. Още няколко минути, в които да задавате въпросите си към него. Аз оставам на плазма, за да ги следя. Когато дигна по този начин палец, има ли болка? Не, болката се получава при по-продължително ходене, защото кокълчето отдолу се търка в обувката. Когато ходя тук, не си усещам кокълчето, тук го усещам. Пуснете му кръг. Задръжте така към вас, колкото може повече. Леко раздалечете краката. Така. Приклекнете. Изправете се. Дигнете се на пръсти. Стъпете. Стойте така. Пуснете ръцете свободно. Да огледаме ходилата. Надлъжните сводове са ви високи. По-скоро друг е проблема. Има едно завъртане на ходилото навътре. Може ли да погледна стелките, които носите? По-добре ли ви е с тези стелки? По-удобно ли ви? Интересно истината, откакто ги нося, спря да ме боли и кръста. Да. Защото преди, когато постоя малко повече време правя, беше нещо страшно, много силна болка. Добре. Първо, лечението винаги е оперативно и неоперативно. Почва се с най-лекото. Неоперативното е в случая една корекция на стелките. Трябва да се промени малко натоварването, особено на левия крак. Прекалено... Правилно изработени или... Не бих казал. Стелките са, когато са били правени, са направени както трябва, само че ходилото, човек, природата търпи някакво развитие, движение във времето. Дигнете се на пръсти, стъпете. Стойте така. Имайте предвид, че в днешно време тези операции за кокълче, така наречено, това е хаукс валгус на наш език, са много по-различни.
и се правят през едни малки дупчици и много рядко се налага вече използването на импланти. Ако е така, то те са минимални по количество. Доктор Кацаров е тук при мен. Заговорихме се по време на видеото за пепеляшка. Няма как да не питаме за това, защото сестрите бяха готови да се режат петите и пръстите, за да им стане пантовката. Да, не че е невъзможно. В днешно време бихме могли да пригодим всеки крак за пантовката. И ние в началото бяхме намерили, Ивайло попадна на такава статия, която повечето от нас бяха шокирани как е възможно. Да. Често ли се случва това или това е някаква екзотика все пак и странни желания? Това е тунинговане, казано на съвременен език, което не се случва често. Доста от жените, които искат да бъдат красиви, прибягват до услугите на колеги, които извършват точно такъв вид операции. Те са красиви в краката, говорим. Да, разбира се. Да. Те не само в краката, те просто искат да усъвършенстват тялото си. Но това е една изключително болезнена процедура. За съжаление, да. За съжаление, да. Последно време това, което мога да кажа, че, например, липосукцията в ходилото е с доста временен ефект, както навсякъде другаде по тялото. А миналата година хит в Америка беше, цяла Северна Америка, беше поставянето на хиалуронова киселина във възглавничките под костите на ходилото, от главичките на метарзалните кости. Реално обаче ние виждаме един стандартен преглед, предполагам, при вас. Това да, доста е урязан, тъй като общо взето няма много време, но изключително внимание трябва да се обърне на симетричността на ходилата, образованията, кожата, ногтите, дължината на пръстите, наличието на мазоли, на ранички по ходилата. Всъщност, реално това е по-стандартната процедура. Преди това, което се случваше, стъпването на този апарат, това не е съвсем така масова практика. Не, трябва да бъде. Не зная защо не го практикуват колегите. Ето, затова ви казах, че ми така изглежда малко като ксерокс за краката. Да, това е скенер за ходилата, отпечатъците. Тук виждате резултат от подобарометрия, се нарича изследването, или по превод в английски звучи като тензометрия, на измерване на налягането в различните части на ходилото. Относно пепеляшка да се върнем, защото ще забравя. Най-вероятно там не са имали възможност за изработване на стелки, защото никой нямаше да й падне кристалната пантовка. Да. А това, което сте ни донесли тук, е една специфична обувка, виждам. Това е обувка, ако остане време да поговорим за лечението на деформациите. Това е специална обувка, която измества натоварването към петата. И когато се правят операции в областта на средното и предната част на ходилото, както е кокълчето, например, доста разпространено в България, това е начин да все пак пациента да върви, да не използва патерици, което е съвременен метод на лечение. В видеото стана въпрос за това как при разговора ми с пациентката обърнах внимание на по-съвременните методи на лечение на кокълчето. Действително това е така. Започнаха да се правят и в България. През едни много малки дупчици, нарича се мини-инвазивна хирургия, се оформят краката. Тоест изрязват се кокълчетата, оформят се лъчите на пръстите. Да, този макет, който сте донесли. Това е костите на човешко ходило. Деформацията кокълче или халус валгус е налична, когато първата кост на ходилото премине навътре, а палеца започне да се мести навън. И поради това, че сухожилието дърпа, което се залага в основата на палеца, се получава нещо като тетива на лък. Всеки човек има кокълче, но става видимо, когато се получи тази деформация. Тя е следствие падането на надлъжния свод, падането на напречния свод. Разстоянието между тези кости тук се увеличава и се премества. А само оперативно ли е лечението? В средните и тежките случаи, на проблема. Да. За съжаление. Хванато на време би могло да се коригира, но не да се върне назад, а да се задържи с една добре направена стелка, т.е. неоперативно. А плоскостъпието ли е другият разпространен проблем? Защото тук виждам различни стъпала. Те са много интересни. Сега ще ги разгледаме подробно. Ето да речем това е... Това е плоскостъпие.
Да. Класическо. Ходило, да, с така наречения пес планус. Тоест няма надлъжен свод. Виждате каква е разликата между нормалното ходило но това и пък всъщност това е високия свод. Това е висок свод. Да. Това и това са разлики от нормата. Отчасти е по-добре да се живее с такъв вид ходило, отколкото с това. Да. Защо? Да. Заради биомеханиката на ходилото. Пациентите с високи сводове се оплакват най-често. Висок надлъжен свод имаме. Трябва да отбележим обаче, че надлъжният свод е висок, надлъжният свод е дълъг надлъжен свод, къс надлъжен свод и напречен свод. Тоест ходилото има 3 свода. Това много малко дори от колегите. Това не създава ли пък допълнително напрежение при походка, стъпване? Създава, разбира се, да. Въпросът ви е правилен. И по този начин се натоварва много предния ходилен отдел. Ето тук. Тоест пада напречния свод. Затова жените, които имат високи сводове, изразени сводове надлъжни, много често се оплакват от така наречената метатарзалгия. Тоест болка в областта на главичките на ходилните кости, които изграждат напречния свод. Напречният свод представлява ето това. Като обърна към вас ходилото, той има свод, като арка е. Виждате ли? Да. Когато падне, започват да стъпват на втората и третата кост. И тогава това води до други деформации, най-вероятно. Това води първо до болка, второ до образуване на мазоли отдолу, което е клиничната картина е такава. И съответно невъзможност за ходене. Все пак основата, на която стъпва нашето тяло, е много важна. И в такъв случай обувката трябва ли да бъде по-специфична, за да отнема това напрежение, което всъщност се получава? Обувката трябва да бъде сравнително доста с по-мека подметка, да може да служи като амортисьор и да поема това натоварване. А също така е необходимо да се постави един елемент от стелката или самата стелка, например, което е подложка за ходилото в обувката, която се нарича пелота, т.е. възглавничка. Представлява ето това. Изпъкване, виждате ли го? Което когато бъде поставено правилно на това място, повдига главичките на тези кости. И тогава няма стъпване тук, а има стъпване по този начин. А колко дълго трябва? Постоянно ли трябва да се носи такава това стелка? Да, когато не се... Значи оперативното лечение е единственото, което коригира нещата за винаги. Тоест, дефинитивно. Тоест, ако жената или мъжа не желаят пациентите да бъдат подложени на такъв вид лечение, носят стелки или просто... Ето това е, както вие казвате, класическото плоскостъпие. Да. Може ли да се регулира с една такава стелка? С такава... Това е, значи, разликата между тази и тази. Затова съм ги взел, че едната стелка е активна, другата е пасивна. И аз сега ще ви покажа, да. Тази, която е в лявата ви ръка, ето тази. Да, с по-различните форми на синьото, натиска в различни точки ходилото, така наречените проприорецептори. Това е проприостелка. Преди 6-7 години излезе концепцията в Западна Европа за този вид стелки. И засягането на различни точки на самото ходило. Тя е релефна, мисля, че се вижда добре на камерата. Оттам се изпращат импулси към гръбначния мозък, връщат се обратно и по този начин различните мускули, върху които действат, започват да активират ходилото. Тази се използва при плоскостъпие? Тази се използва при флексибилно плоскостъпие и много, много често в последно време при деца с нарушения в походката. Мога ли точно с подобен въпрос да се включа? Иван Иванов ни пише: дъщеря ми на 11 години изстъпва навътре с пръстите. До сега никой не задълбочи проблема от докторите ортопеди, при които ходихме на преглед. Предписваха ни стелки за плоскостъпие, да ги носим есента и зимата. Промяна нямаше. Дори вече започна да криви двете обувки и да износва петите от вътрешната страна. Какво трябва да направим, за да коригираме походката? Да дойдат на преглед. Много често се бърка, се бърка плоскостъпието с така нареченото завъртане на петичките и на ходилата навътре. Много голяма част от децата стъпват навътре, така нареченото in-toe walking или пронация на петата, завъртане на петата навътре, когато се погледне отзад петичката. Но голяма част от тези пациенти имат нормален надлъжен и напречен свод. Така че това е важно да се разбере. Да, само искам Тоест, детето може да се научи да стъпва, просто да си отвори стъпалото. Начин на ходене, навик ли е? Какво е?
Не, това е една анатомична особеност на детските ходила, чието връзки са доста по-еластични. И много често се дължи на това. От тежестта на тялото костите се преместват по специфичен начин и разстоянието между тях се увеличава. Поради това опората на петата се премества навътре. Затова може да се подпомогне с телчица при по-тежките случаи, се лекува оперативно. Ето, ние тук виждаме и на видеото нещо много хубаво. Действително изглежда като амортисьор, това, което забелязваме. Да. Видяхме и как действат въобще високите обувки. Само не уточнихме, ето тази стелка всъщност сега натиска на по-малко точки, отколкото тази. Не, това е класическата или стелка класическа за плоскостъпие, тя е пасивна стелка. Дори да има болка, трябва ли да се носи? Защото пък много хора казват, че когато сложат такива специфични стелки, изпитват болка, затруднение, тежест в крака, или това не е нормално? Значи, зависи къде е болката. Ако болката е в тази част на ходилото, надлъжния свод, и това, което видяхте на видеото, тази структура, която се опъва и служи като амортисьор, това е така наречения плантарен фасциит. Той се лекува също с стелки, само че съвсем друг вид стелки и друг материал стелки. Много често универсалните стелки не помагат при специфични случаи. Когато болката е нагоре в областта на глезените или в подбедриците, стелките са съвсем друг вид. Когато става въпрос за тичане, стелката трябва да е повдигната отзад, за да може да отбременява ахиловото сухожилие, например. Както и обувките за тичане, маратонките, които трябва да бъдат направени специално за това. Да. Още един въпрос имаме от нашата за страница. друг спорт става дума тук. Жоро Иванов пита: здравейте, може ли доктор да каже за всички скиори дали е необходимо лечение? Ако кокълчето, което е начало на извивката, стане по-изпъкнало вследствие на притискане на ски обувката? За съжаление, в България до момента не ми е известно такава технология, която да прави стелки по крака за скиори. Виждал съм в Австрия, Франция. Има в света такива, да. Да, те се правят с отливки и стелката е цялостна, обхваща даже прави се една отливка като кора, която обхваща целият крак в скиорската обувка. Сега, проблемите с кокълчето или халус валгуса са като при всички други хора. Но вероятно въпросът е провокиран от това, че скиорските обувки са доста по-тесни и се носят по-дълго време, вероятно при активните спортисти. Ако това започва да пречи на извършване на заниманията, естествено и създава страдания, разбира се, че трябва да се коригира. Добре. Ще даваме информация за обратна връзка с вас отново на нашата фейсбук страница. Не знам, колегите, ако има време за още въпроси, да включваме, ако не, ще продължам нататък. Ивайло, ако си ги намерил, да даваме с въпроси. Имаше един въпрос. Една зрителка пита: ако има болки в ходилата поради бременност, какво да направи? Да се обърне към ортопед. Добре. Казвам го дори с усмивка, но все пак в България неглижирането на ходилата е много, много голямо. Грижата за краката е минимална. И всъщност може би един от рисковите периоди, точно за падане на свода и проблеми след това. Именно при бременността, чисто хормонално и поради качване на килограми, дори се увеличава номера на обувката. Много сериозно. Добре, благодаря.